Всяко пътуване започва с избор. Накрая на всеки избор ни очакват близките, които искат най-доброто за нас. Колегите, с които се стремим да успяваме. Пътят, който чертаем заедно. Успехът не е само къде отиваш, но и откъде си тръгнал. Как стигаш до там? Успехът не е просто крайната цел, а пътуване. Нашето пътуване започна тук в България. 7 години споделяме една страст с над 450 служители. Изградихме 5 локации, отговарящи на световен стандарт. В тях разгръщаме потенциала си. Продадохме над 10 000 автомобила, в които са създадени милиони спомени, посрещнати са изгреви, близки и поводи. Silverstar е не просто партньор. Silverstar е пътеводна звезда, чиято светлина е изградена от всички вас, жадните за развитие, пълните с енергия, вярващите в потенциала си, търсещи съвършенството. Silverstar е не просто идея, а идеал. За прецизност, за почтенност, за стремеж. Отдадени хора, водещи марки, фокус към клиента. Достатъчно е само да искаш да тръгнеш, да хванеш посока, да погледнеш към върха. И този връх изкачваме заедно всеки ден. Твоето пътешествие тепърва започва, а дестинацията те очаква. Silverstar – твоята дестинация на успеха.